само в последните две изказвания всъщност се получава един фокус върху интереса, върху висши интерес на детето. В така предложените, аз ще бъда в смисъл, в моето изказване ще се фокусира само върху три елемента. Едното е по алинея на 59, именно съдът не трябва служебно да налага принудително съвместно упражняване на родителски права. И това е много простичко, тъй като фактите от нашия живот говорят нещо много така обикновено. Повечето от разделите в семейството са базирани предимно на негативни преживявания и най-често акта на домашно насилие. Най-често пострадалите от това са децата. И това да поставим задължително, да принудим детето да ходи при насилника, ще бъде една груба грешка и голям грех спрямо това дете, спрямо децата. Да, има смях наистина, но предлагам на колегите там да изчакат малко. Това нещо се случва твърде често. И ако следваме официалните статистики, може съвсем спокойно да твърдим, че дори в тази зала има хора, които са преминали в детството си през такива моменти и съм сигурен, че изобщо не е било приятно да бъдат тикани на сила в ръцете на домашния насилник. Така че това нещо задължително трябва да отпадне. В противен случай, ако направим съдът един прост администратор, който да каже 1, 2, 3, 4, 5, 6 и по-добре изведете този процес направо при кмета да отиде, само по документи и темата приключва. Аз питам законодателното тяло, което е тук се представлява на среща. Кому ще бъде възложена отговорността? На законодателя, който е принудил съдът да дава такива решения, да тика децата в ръцете на насилника 50 на 50 или 120 дни в годината, или на самия съд. Или на самия съд. Без да влизате в диалог, и моля ви, ако вижте. Това. Ако вижте, заповядайте. Втората ми точка. Колега Борисов, аз ви слушах, вие ще трябва да слушате. Ще ви помоля да напуснете, ако поточите същия дух. Помолих ви, всеки си казва, много регламентирано, моля ви, вижте. По отношение на алинея 7, във връзка с въпроса за издръжката, категорично трябва да имаме да остане и до сегашния регламент с не по-малко, не от 1/4 от минималната работна заплата. И последната ми бележка е в алинея 11 на член 59, тя във връзка с заложените права на социалните служби да предявяват правата на родителите в такъв процес. Считам, че това трябва да бъде изцяло прерогативите на родителите.